Насдак, борса, която никога не е била домакин на голямо директно листване, приветства дебюта на най-голямата криптоборса в Съединените щати – Coinbase. Тази алтернатива на традиционното първично публично предлагане е използвана от малко компании през годините, но Coinbase реши да подходи по този начин и избра Насдак, а не Нью-Йоркската фондова борса. Първият ден на търговия с акциите на криптоброкера предостави зрелище за инвеститорите и за анализаторите, докато междувременно водещите криптовалути достигаха нови исторически върхове. Темата ще коментираме с Борис Петров, собственик на FX Trading и финансов анализатор в Admiral Markets. Здравейте! Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители! Да погледнем първо към графиката и да видим какво се случи с търговията с акциите на Coinbase след директното листване. Те стартираха при цена от 381 долара, малко преди 13.30 часа местно време в Нью-Йорк, и се ускориха до 429 долара през първите 10 минути на търговия. След това обаче се обърнаха надолу. Книжата приключиха търговията на ниво от 328 долара и 28 цента. Какво е обяснението ви за движенията? За това движение по принцип може да се обясни с различните анализатори го обясняват като принципа чашата е наполовина пълна или наполовина празна. Големите очаквания за IPO-то създадаха впечатление, че може да гоним космически стойности още на отварянето. Знаем референтната цена, която от Насдак дадаха за IPO-то, беше 250 долара. Отварянето на 381, т.е. над 50% над референтната цена, която от Насдак обявиха, определено смятам, че беше доста сериозен успех. В първите минути, само за 10 минути, видяхме достигане до 430 долара почти, което според мен така продължи вълнението от първоначалното листване. В последствие така лекичко вълненията отихнаха и се върнахме към реалността. И смятам, че така доста по-разумно изглежда, тъй като знаете, че при 380 и над 400 долара Coinbase имаше пазарна капитализация от над 100 милиарда. Uh-huh. При положение, че фонда, че капитализацията на New York Stock Exchange, на Intercontinental Stock Exchange, който е собственик на NYSE, е около 65 милиарда, определено изглеждаше 100 милиарда за Coinbase, определено изглеждаха доста. Така че 328 долара за акция и горе-долу 86 милиарда пазарна капитализация. Оправдани ли са? Ами, оправдани са на фона на големия интерес. Но от фундаментална гледна точка по-скоро не. По-скоро не, и аз смятам, че в следващите дни с утихване на вълнението и така наречения хайп, ще видим, че вероятно ще видим връщане, още известно връщане надолу в цената. Поне това са нашето очакване в Admiral Markets. Популярният американски телевизионен водещ Джим Крамър прогнозира, че търговията при Coinbase ще бъде волатилна след листването, но в дългосрочен план той би искал да държи тази акция в портфейла си. Какви са вашите очаквания за движенията при Coinbase в краткосрочен и в по-дългосрочен план? Джим Крамър е доказан специалист в сферата и смея да твърда, че напълно подкрепям. Смятам, че Coinbase в момента трябва да попадне в списъка за следени акции на почти всеки инвеститор. Определено този дебют предизвиква много сериозен интерес, но в дългосрочен план и аз бих я държал също в своя портфел, но в краткосрочен план по-скоро бих и чакал някаква по-разумна цена. Така може да го кажем, че очаквам сериозен растеж в дългосрочен план и солидна доходност, която може да предостави тази акция, но предполагам, че може да видим по-приятни цени за покупка. Какви биха били тези приятни цени? Къде е да търсят инвеститорите възможност за покупка? Смятам, че референтната цена от около 250 долара или малко под нея е много подходящ момент за влизане и определено смятам, че подобна цена ще предизвика доста сериозен интерес. Слизането под референтната цена на Насдак от 250 долара със сигурност ще предизвика доста сериозен интерес от купувачите. А знаем, и Джим Кремер каза, че определено попада в листата на дори най-големите инвеститори в Coinbase. Nikkei Digital Asset Management написа в бележка до инвеститорите, че листването на Coinbase е най-важното стъпало от валидацията на криптоактивите до момента. Какво е значението на IPO-то на Coinbase за криптосвета?
определено потвърждавам и моето мнение е такова. Това листване наистина вкарва криптоактивите в мейнстрима. И аз предполагам, че останалите големи конкуренти на Coinbase в тази сфера, като останалите криптоборси, също ще последват Coinbase, което определено ще насочи вниманието дори на най-големите и дори на по-консервативната част от инвеститорите към криптовалутите и дигиталните активи като цяло, което определено вдига потенциала за ръст в цените, въпреки че ги виждаме, че в момента все пак сме доста близо до най-високите стойности в историята. А Coinbase стана публична чрез директно листване. Какви са особеностите на този вид излизане на борсата? Това е един доста странен подход за придобиване на публичност на компания. Определено в миналото той става популярен съвсем наскоро, въпреки че е доста стар. Още от 90-те години на миналия век, но напоследък стана по-популярен. Spotify, Slack, Roblox, Palantir са така основните големи компании, които използваха този подход. При него странното е, че де-факто няма компания, инвестиционна банка, която да организира целият процес на публично предлагане. Съответно, няма и напечатване на нови акции. Това е ключовият момент, т.е. в IPO-то единствено предоставя възможност на настоящи инвеститори да продадат своите акции на публичния пазар. Това е един ключов момент, който показва, че Coinbase изглежда няма нужда от прекалено много количество нов капитал, а по-скоро има нужда от ликвидност. Финансовите резултати на Coinbase са сред факторите много анализатори да гледат сериозно на бъдещите перспективи пред компанията. Да си припомним част от данните от отчета в следващото видео. Финансовите резултати на Coinbase за първото тримесечие надскочиха тези за цялата 2020 година. Компанията отчете приходи в размер на 1,8 милиарда долара за периода януари-март и нетна печалба в диапазона от 730 до 800 милиона долара. За сравнение през цялата 2020 приходите са били 1,3 милиарда долара, а чистата печалба 322 милиона. Обемите на търговия на най-голямата американска криптоборса са достигнали 335 милиарда долара през първото тримесечие, докато през 2020 година са били общо 193 милиарда долара. Общият обем на активите търгувани на Coinbase се е увеличил от 90 милиарда долара на 223 милиарда към края на март, което е скок от 150%. Перспективите пред компанията за 2021 показват различни възможности, имайки предвид вродената непредсказуемост на криптобизнеса, се казва в изявление на Coinbase. Нашият бизнес е труден за прогнозиране, обяви главният финансов директор на компанията Алисия Хаас след публикуването на отчета за тримесечието. Сред факторите за това е невъзможността да се прогнозират точно цените на биткоин и другите криптовалути. Около 96% от приходите на Coinbase идват от таксите за търговия на платформата. Освен борсовия бизнес, компанията има още няколко подразделения. Едното от тях е Coinbase Commerce, който предоставя на онлайн търговците софтуер за разплащания с криптовалути. Борис, след успеха на Coinbase, ще последват ли и други IPO-та на криптоборси? По-скоро да. По-скоро да. Смятам, че има доста сериозни конкуренти на Coinbase, които също би трябвало да погледнат. По-скоро смятам, че това IPO ще разчисти пътя за много други различни. Разбира се, не всеки може да си го позволите като Coinbase гигант. Знаем, това е най-голямата криптоборса в САЩ. Така че по-скоро може да очакваме няколко други големи конкуренти да се включат към публични борси. С излизането на Coinbase на борсата обаче вниманието на регулаторите ще се насочи още повече към криптосвета. Очаквате ли някакви нови регулаторни промени в тази област? Определеното вниманието на регулаторите доста време е така сериозно насочено към тази област. Според мен ще продължи да се задълбочава определено. Тъй като колкото повече капитал и колкото повече инвеститори се включват в този пазар, толкова по-вероятно е да има известни, знаем, че в миналото сме виждали доста така измамни схеми и други подобни. Колкото по-голям става капитала, който се върти от криптовалутите, толкова по-привлекателно е, че е за измамни схеми. Съответно и регулаторите ще бъдат
в час с това нещо. Според мен ще следят отблизо какво се случва. Ентусиазмът около листването на криптоброкера се отрази през последните дни върху цените на криптовалутите. Вчера биткоин се изкачи до рекордните над 64 000 долара, днес гравитира около 63 000. Останалите водещи дигитални валути, така наречените ауткоини, също поскъпнаха осезаемо. Колко време очаквате да продължи ефектът от листването на Coinbase върху криптопазара? Ефектът от листването на Coinbase, според мен, де-факто се изтощава. Ние виждаме, че новия all-time high, новата най-висока стоеност в историята на биткоин от вчера е много малко над тази от преди няколко седмици. Така че, освен това, доста индикатори показват дивергенция на цената с индикаторите. Следователно, много вероятно е да видим корекция. Освен това, Coinbase се търгува доста над 100-дневните и 200-дневните, биткоин се търгува доста над 100-дневните и 200-дневните средни стоености, което показва, че определено има място за корекция, което определено може да доведе и до корекция в цената на Coinbase. А кои други фактори подкрепят ралито на криптовалутите тази година? Едното, разбира се, ентусиазма около излизането на Coinbase, но той е по-скоро като краткосрочен фактор. В рамките на тези 4 месеца какво насърчава криптовалутите? Определено един от ключовите фактори са очакванията за инфлацията. Все повече хора и не само индивидуални инвеститори, а институционални, а видяхме и ръст и доходността на облигациите, показват, че може да имаме сериозен скок в инфлацията в следващите месеци или, да кажем, дори години. Знаем, че де-факто биткоин е дефлационен, т.е. предлага на инвеститорите възможност да се предпазят от инфлация, иначе превръщането му в мейнстрим и средството за разплащане определено, смятам, че едва ли ще се случи скоро време и по-скоро ще изпълнява ролята на инвестиционен актив като защита от инфлацията. А виждате ли го като конкурент на златото, тъй като много често анализатори го сравняват и дори казват, че в един момент ще засенчи златото като актив убежище? Като конкурент определено да, но знаем, че златото има хилядолетна история в пренасянето на стойност. Така че да го измести много трудно, поне днес следващите години, но като сериозен конкурент определено виждаме, че има тази възможност и докато той поскъпваше, златото имаше сериозни затруднения в последните месеци. Всеки, който следи цената на златото, знае за това нещо. Имате ли прогнози за цената на биткоина към края на годината? Имаме прогнози, да. Аз смятам, че една прогноза от между 80 и 100 000 долара в края на годината е съвсем резонна. Въпреки това, очаквам по-скоро в краткосрочен план корекции. А влияят ли безпрецедентните парични и фискални стимули върху търговията с криптовалутите? 100%. Няма как да не влияят, тъй като първо те де-факто предоставят свободни пари в ръцете на индивидуалните инвеститори, които знаем, че особено по-малата част от тях доста активно оперира на пазара на криптовалути. Освен това, тези, които са по-запознати, знаят, че това печатане на пари вдига инфлацията. Тоест, фиатните пари ще струват все по-малко в бъдеще. И биткоина е една определено сериозна опция и се превърна в една сериозна опция в последните месеци, да кажем, тъй като преди това не беше считан за сериозна опция за защита от инфлация. Много ви благодаря за този коментар. Това беше Борис Петров, който е собственик на FX Trading и е финансов анализатор в Admiral Markets с коментар за листването на Coinbase и движенията при криптовалутите.